Здравейте, уважаеми зрители! От мен Ивелина Янкова. Вие сте с рубриката Актуално по BBR TV. Ето какво ще чуете днес накратко. Наемът на жилища двойно по-висок в Лондон. Европейската комисия прогнозира икономически ръст за България през 2014-2015 година. Българска вечер на смеха в Лондон. Национален дарителски фонд 13 века България. Изкупуването на жилища с цел отдаване под наем удвои цените в Лондон спрямо останалата част от Великобритания. Средният наем в британската столица достигна 1417 паунда на месец през втората половина на 2013 година, което е двойно повече от наемите в останалата част на Великобритания, които достигат до 701 паунда на месец, по данни на Guardian. Като източник е цитиран един от най-големите британски кредитори за финансиране на изкупуване на имоти с цел отдаване под наем. Данните на кредитора показват, че наемите в Лондон са се увеличили с 135 паунда на месец или 10,5% повече в сравнение с същия период на предходната година, докато в цяла Великобритания те бележат ръст с 4% или 27 паунда на месец. Броя на покупките на имоти с цел отдаване под наем в Великобритания е нараснал с 28% през втората половина на 2013 година, което е до 464 303 бройки. Това е два пъти повече от равнището, регистрирано през първите 6 месеца на 2010 година. Еврокомисарът Оли Рейн представи актуализираните очаквания на Европейската комисия за икономиката в общността, обобщена в зимна прогноза. Според данните в доклада, Европейската комисия прогнозира ръст на българската икономика за тази и следващата година, като до края на 2015 година безработицата у нас ще се понижи с 1%, но държавният дълг ще продължи да расте. Брюксел заложи тази година българската икономика да отбележи ръст от 1,7%. Европейската комисия подобри прогнозите си от ноември по отношение на рекордно високата безработица от 12% средно за Евросъюза и сега предвижда, че дялът на незаетите ще спадне до 11,7% през 2015 година. Сдружение Тук-там организира вечер на смеха в Лондон, представяйки комиците от големите. Те са млади български актьори, които бързо превземат клубовете и публиката из България с нестандартните си скетчове, закачливия хумор и най-вече заразителното си присъствие на сцената. Комедийната вечер с големите ще се състои на 4 март от 19.30 часа в Top Secret Comedy Club, който се намира в центъра на Лондон. Първото такова събитие в Лондон през ноември 2013 година беше повече от успешно и събра над 120 зрители. Цените на билетите са от 15 и 20 паунда, а всички приходи ще отидат за организационните разходи на Тук-там, включително транспорт, хотел на актьорите и наем на залата. Билетите могат да бъдат закупени от сайта на сдружението. Национален дарителски фонд 13 века България и Български културен институт Лондон имат удоволствието да представят изложбата Духът на букви и знаци. Творби на ученици от Национална гимназия по приложни изкуства Тревненска школа, град Трявна. Изложбата се организира по повод 3 март, национален празник на Република България.
Откриването ще бъде на 3 март тази година от 17 часа и 30 минути в галерия София на Български културен институт Лондон. Събитието се осъществява с подкрепата на Български бизнес клуб и AG Media London. Изложбата Духът на букви и знаци е резултат от конкурс на Национален дарителски фонд 13 века България в партньорство с Национална гимназия по приложни изкуства Тревненска школа, град Трявна. Темата Духът на букви и знаци е с цел за създаване на дигитални художествени проекти в областта на приложните изкуства и дизайн. В конкурса взеха участие участници от Национална гимназия за приложни изкуства Тревненска школа, град Трявна, на възраст от 14 годишна до 19 годишна възраст. Като избраните творби за участие в изложбата са 43. Това беше от актуално за тази седмица, драги зрители. От мен Ивелина Янкова, бъдете здрави, останете с програмата на BBR TV.